Ученик на легендарния за френската кулинария Ален Дюкас, носител на звезда Мишлен, основател и президент на асоциацията Гурмедитеране, Лионел Леви прекара 2 вечери в София и приготви специални вечери с ранг Мишлен. Срещнахме се, за да поговорим за културата гурме и за него самия. Здравейте, господин Леви. Или шеф Леви. Как да ви наричам? Лионел, и ако искате да ме наричате шеф, нямам нищо против. Какво превръща един готвач в шеф? Нужно е да усвоиш умения, да научиш техника, да имаш страст към занаята, да обичаш да предаваш всичко, което си научил. Шеф не те правят оригиналните рецепти или специфичния вкус, а идентичността на твоята кухня, възможността и да отразява твоята личност. Вие сте ученик на легендата на френската кулинария Ален Дюкас. На какво ви научи той? На взискателност, във всичко. В избора на продукти, в прецизността при слагането на подправките, в спазването на точното време при печенето и най-вече винаги да се развиваш. Когато разработиш рецепта, Ален Дюкас пристига, дегустира и има изключителна памет за вкуса и аромата. Колко едно ястие трябва да е кисело, колко да е горчиво, колко солено. От нас се искаше да сме постоянни и същевременно да предлагаме нови идеи в рамките на концепцията на ресторанта. Струва ми се, че в професионалните кухни има твърде много стрес. Дали е добре това за приготвянето на храната? Има стрес във всяка професия, която се прави със страст, и в тази на артиста, който се качва на сцената, или на певеца, или на счетоводителя. Всички, които обичат това, което правят, са леко стресирани, защото искат да се справят добре. И ние, шефовете, сме кълба от емоции. Ние общуваме чрез ястията ни. Чрез тях искаме да изразим любовта си и да бъдем обичани, точно както артистите или писателите, чрез техните произведения. Стресът е част от желанието да съблазниш, да предизвикаш емоция, а когато искаш да бъдеш обичан, се стресираш. Когато имате първа среща с жена или мъж, когато искате да съблазните, сте стресирани. Изготвянето е същото. Значи работата ви е да съблазнявате? Абсолютно. Искам чрез ястията, които приготвям, да предавам емоции и усещания, чрез вкуса, чрез мириса, чрез визията, да провокирам удоволствие или спомени за вкуса в детството. Няма нищо по-лошо за един готвач от това хората да останат равнодушни към храната, която е приготвил. Какви са вашите ароматни и вкусови спомени от детството? То беше в Париж, нали? Бях съвсем малък, когато напуснахме Париж и израснах в Тулуза, в югозападна Франция. Още по-хубаво. Имам прекрасни спомени от пазара за гъши дроб, патешкото конфи, надениците от Тулуза, трюфелите. Едната от двете ми баби беше от марокански произход, другата от френски. Готвеха съвсем различно. Когато живеех в Тулуза, мароканската баба ми пращаше марокански специалитети по пощата, които ухаеха на подправки и портокалов цвят още преди да ги отвориш. Всички тези аромати, вкусове, парфюми на подправки ме връщат в детските ми спомени. Над тези спомени се надгражда любовта ми към средиземноморската кухня. Член сте на организация, свързана с средиземноморската кухня. Да, през 2012 година с колеги създадохме асоциацията Гурмедитеране. Тя обединява не само готвачи, има и производители на сирена, управители на хотели, сомелиери, имаме и търговец на риба, пицар, сладкари. Това са хора, истински творци. И целта на всички ни е обща. Да разказваме истории чрез нашите ястия и рецепти, но използвайки нашия теруар и Средиземноморието. Организираме партита, благотворителни вечери, помагаме си, разменяме информация за добри доставчици. Ако някой има служител, който иска да се развива, го прехвърляме помежду ни да работи на повече места. Това е група приятели, която се превърна в асоциация заради общата ни любов към работата. Любопитно ми е какво има в хладилника на един шеф със звезда Мишлен като вас. Кисели млека с изтекал срок. Зеленчуци, които се развалят. Не е възможно. Наистина, рядко имам време да готвя за себе си. Когато е нужно, купувам пресни продукти и ги приготвям веднага. Как се вдъхновявате за работата ви? Пътувате, четете? Един готвач трябва да е любопитен за всичко. Да пътува, да чете, да се интересува от изкуство.
може да ви хрумне идея за ястие от картина. Например, френският художник Пиер Солаж, който рисува само в различни нюанси на черното, би могъл да бъде вдъхновен. Можем да направим вечеря само от черни продукти. Сепия, черен ориз от Камарк, хайвер и да изградим рецепта около тях. Или пък да направим оранжева чиния с тиква, сьомга, портокал, шафран, морков. И се оказва, че тези продукти естествено си подхождат, защото химически имат сходни молекули. Същото е, например, с кестени и морски таралеж. И двата продукта са бодливи топки и вкусовете им се съчетават чудесно. Забавно е да правиш такива експерименти. Как получихте вашата звезда Мишлен? Получих я през 2004 година в ресторанта ми Une Table Sud. А как? Първо, без да знаете, идват инспектори, оценяват ви, после ви канят на церемония, като на Сезарите или на Оскарите, извикват ви на сцената и ви връчват звездата. Голямо признание, но е важно младите да знаят, че не трябва да работят само за звездата, а за клиентите. Ако работите добре, звездата ще дойде. Не трябва да е самоцел. Имате ли известни клиенти? Да, много. Най-известният е Ален Делон, също Жан-Жак Голдман, американският актьор Джерард Бътлер, групата Rolling Stones и семейство Джагър са били в ресторант, в който работя. Сервирах на Мик Джагър, който говори перфектен френски. Виж ти, а какво яде Мик Джагър? Мисля, че яде миди Сен-Жак с перджи и хайвер. Много мил човек, много приятен и истински гурман. Мик Джагър? Да, много лаком. И Джони Холидей също яде доста. С десерт. Мик Джагър живее във Франция. Като Амал Аламудин, Джордж Клуни? И Брат Пит, и Джордж Клуни. Те живеят във Вар до Бриньол. Жена ми от Бриньол. От селото на Джордж Клуни. Все звезди!